Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая. Днес е понеделник, началото на седмицата и на нас ни е време за граматически урок. Днес, скъпи зрители, в този урок ще ви запознаем с някои от предлозите в английски. Тях сме ги споменавали в много далечния втори или трети сезон. За това е време за нас да си ги припомним какво означаваха те. И сега да преминем към първите наши предлози за днес, които са на стената. Ето я и първата графика, с която ще ви запознаем. Значи на английски предлози означава prepositions. In е предлог, at е предлог и on е предлог. Сега тук съм ви дала всичките значения на тези предлози и съм ги изброила. Вижте колко много значение има всеки предлог в английския. In означава в, по, на, през, при, от, с, за, у, след, според. Според. Значи in в различните изречения може да има всички тези различни значения. Вторият ни предлог, това е at, който също означава в, на, при, по, с, от, за, до, пред, срещу, върху. Вие не се опитвайте да научите наизуст по този начин предлозите, които съм ви дала. Те в различните изречения ще имат различно значение. И защо ги давам обаче така? Защото да не се чудите. In обикновенно означаваше в, а сега защо трябва да го превеждам по друг начин? Друго много важно нещо е за предлозите в английски, че те в много от случаите не съвпадат с това, което с предлозите, с значението на предлозите в българския. И това по-нататък в урока ще го обясним и ще видите какви са разликите. За това е хубаво предлозите да ги заучаваме така, както сме ви ги дали по-нататък в графиките и по-нататък в урока. Следващият предлог или последният, с който ще се занимаваме днес, е предлогът on, той означава на, за, по, върху, от, в, при, с, към, срещу, през, след. Вижте как тези предлози имат в много случаи едно и също значение. Превеждат се по един и същи начин в изречението. Но основното нещо е, че много пъти те не съвпадат с българските предлози и затова е много важно ние да им обърнем специално внимание. Сега преминаваме към следващата графика, на която, вижте, ще разглеждаме in, at и on. Тези три предлога ще ги разглеждаме, когато става въпрос за време. Когато трябва да ги употребим, обозначавайки някакъв период от време. И какво имам предвид с това? I saw you at 3 p.m. Тук става въпрос за определен час. Използваме предлогът at. Видяхте в 3 след обяд. Нали, в такъв смисъл говорим за време, за астрономическо време и тези предлози in, at и on, те имат своето предназначение, специално, специфично предназначение, когато говорим за астрономическо време. И те съответно имат друго предназначение, когато говорим за други ситуации или за место разположение. И за това
Днешният урок ще бъде специално посветен на тяхната употреба, когато става въпрос за астрономическо време. И ето ви и следващото изречение. I saw you on Friday. Видяхте в петък. I saw you in October. Видяхте през октомври. I saw you in 2014. Видяхте през 2014 година. Вижте сега да ги сравним за какво и да реч. Защо казваме, че те не съвпадат, предлозите в английския не съвпадат с тези в българския. Ние казваме, видяхте в 3 часа. Видяхте в петък. Да, обаче в английския използваме два различни предлога, at и on, за нещото, което в българския превеждаме с в. Значи, ние на български казваме, видяхте в 3 часа, видяхте в петък, а те използват вече два различни предлога за това наше едно и също в. За това трябва да запомним тяхната специфична употреба. Защото ако, примерно, ние знаем, че предлогът in означава в основното си значение, значи ние не можем да кажем I saw you in 3 p.m. I saw you in Friday. Нали? Просто трябва да запомним кой предлог за време от тези три кога се използва, нали? На кой от нашите предлози отговаря. Виждате отново предлогът в от българския, който превеждаме просто с в, има два различни предлога в английския. Затова казвам, че трябва да се запомнят точно кога и къде се използват тези предлози за време. И затова продължавам да повтарям това едно и също изречение, защото е важно. Вижте сега, I saw you in October, видяхте през ноември, казваме ние на български, I saw you in 2014, видяхте през 2014 година. Значи ние използваме предлогът през, а те използват предлогът in в двата случая. Значи тяхното in отговаря в нашия случай на предлога през. И сега вече ще наблегнем на специфичната употреба, за да запомните и да видите кой от тези предлози в какво точно определено астрологическо време се употребява. А ето и нашата следваща графика. Къде употребяваме at? Ние употребяваме at за точно определен час от деня. At noon, ето вижте, at noon, което значи на обяд. I will see you at noon. Ще те видя точно на обяд. Значи те казват at noon, ние казваме на обяд. Или в 12. Но когато трябва да кажете, когато трябва да кажете, че искате да се видите с някой в точно определено време от деня, ние използваме предлога at. At noon, at midnight. I go to bed when? At midnight. Лягам си в полунощ. Ние казваме в полунощ. Те казват at midnight. At 5 o'clock. Имаме точно определен час. Значи, ще използваме предлога at. He will be there at 5 o'clock. А ще се видим на изгрев слънце. Sunrise означава изгрев слънце. At sunrise. I have to... Там имаме само едно ти, но трябва следва да има йо. I have to, глаголът трябва. I have to start running at sunrise. Трябва да започна да тичам на изгрев слънце. Okay? At dinner. I will see you at dinner. Ще се видим на вечеря. Значи, в случая, този предлог
На български го превеждаме на обяд, в midnight, в полунощ или на вечеря. Вижте, той на български си променя значението, си променя превода, но на английски. Отново повтарям, когато трябва да определим, за точно, да употребим предлог за точно определен час от деня, това, скъпи зрители, ще бъде at. Говорим за точно определен час. Midnight е точно определен час. Noon е точно определен час. Sunrise също е точно определен час. 5 o'clock, за това няма съмнение. At dinner е също определен час. Това е вечерята. Ние можем, вечеряме, имаме примерно вечеря в 7 часа или в 8 часа, зависи от това колко часа всеки вечеря. Това беше толкова за употребата на at. Следваща графика, моля да видим какво има. А той също, така, продължаваме. А той също се използва, това at, се използва в следните изрази. At night, през нощта. At the weekends, on the weekends. Вижте сега, може да използвате и at the weekends, може да използвате и on the weekends. Граматически правилно е at the weekends, но в Америка се използва on the weekends. Тоест, едното е британски, другото е on. В дебелите книги го има като at the weekends, но аз в щатите съм го чувала по-скоро и повече on the weekends. И двете употреби са правилни. Говорим също at Christmas. Значи ще се видим at Christmas, на Коледа. Окей? Okay? At the moment, в момента, или at present, което означава също в момента, едно и също. At the moment или at the same time. По едно и също време. Да видим сега на български колко, по колко начина превеждаме този предлог at. At night. През нощта. Ние не казваме на нощта или в нощта. Ние казваме през нощта аз спя. Okay? Те казват at night. At the weekend. През уикенда, at Christmas, на Коледа, вече на български сменяме предлога, но, вие, но на английски си остава at. At the moment, в този момент, сега е с at the moment и at the same time, ние казваме по същото време. По същото време. Виждате защо е важно да запомним употребите на всеки специфичен предлог за време. Защото в българския просто ние превеждаме също с различни предлози. Продължаваме към следващата графика. И ето ви примери. I sleep at night. Аз спя през нощта. What are you doing at on the weekend? Какво правиш през уикенда. Окей? Okay? I am busy at the moment. В момента съм заета. Значи, тук вече три пъти сменихме превода на български. Аз спя през нощта. Какво правиш в уикенда или през уикенда? И аз съм заета в момента. We arrived at the same time. По едно и също време. Ние пристигнахме в едно и също време или по едно и също време. И I will see you at Christmas. А ще се видим на Коледа. Ще се видим за Коледа. I will see you at Christmas. Въпреки, че аз съм го чувала и I will see you on Christmas. Окей, okay? Но така е граматически правилно, така че ще го оставим at. Ако говорим, че at, ако спазим правилото, че този предлог се употребява в случаите, когато имаме точно определен ден и час, значи Christmas, Коледа, е точно определен ден и тогава правилото, прилагайки го, ние използваме at за което. Продължаваме с следващата графика, да видим къде се използва следващия предлог on, който
се употребява, когато говорим за определен ден или дата. Определен ден. Или дата. За какво става въпрос? Какво означава определен ден или дата? Ден от седмицата. On Monday. On your birthday. On your day off. Okay? On Thanksgiving. Ето вижте вече, Thanksgiving е празника, деня на благодарността. Това е един определен ден. Затова ми се струваше, че Christmas, on Christmas, а не at Christmas, но както знаем, в английски има навсякъде изключение, така че няма да е голяма грешката, ако кажете at Christmas или on Christmas. On Thanksgiving Day или at Thanksgiving Day. Нали, няма точно там голяма разлика и определена граница. Всичко има изключение в английския. Но on Monday си е on Monday. Окей? Okay? Там няма изключение. On your birthday е on your birthday. Значи ние как превеждаме на български? В понеделник. На твоя рожден ден. В твоя почивен ден. Значи on на български се превежда също поне по два начина. On the weekend. През уикенда. Казахме at the weekend и on the weekend. И двете са правилни. On March 15th, на 15 март. Аз ще ходя на кино на 15 март. Окей? Okay? На български на 15 март, на английски on March 15th. Но значи, on се употребява. Предлогът on за време се употребява, когато говорим за определен ден или дата. Когато трябва да кажете, че нещо ще правите на някаква дата, запомнете, е със 100% е on. Когато трябва да правите нещо във вторник, то е on. Това са двете основни специфичности на on. За дата и със сигурност за деня от седмицата. А след като твоя рожден ден е също дата, е on your birthday. Твоя почивен ден е също определен ден и е дата. It's on your day off. Продължаваме с следващата графика. Тя вече ни, запознава с предлога in, който, както видяхте също, има много преводи на български. Но кога употребяваме in? Когато става въпрос за по-дълги периоди от време, като месеци, години, сезони. За какво става въпрос? Месеци. In January. In the spring. Сезон. През пролета. През януари. През пролета. In 1998. През 1998. In the past. В миналото, in 20th century, през 20 век, in the future, в бъдещето. Така че, ако забелязахте, in на български, като предлог за време, употребяваме, превеждаме или в, или през. През лятото, през януари, през 1998 година, но в бъдещето, в миналото. Във всички тези случаи използваме предлогът in. Запомнете, I was born. Когато казвате, че сте родени в през април, през май, през юни, казвате in May, in January, in February. Когато казвате, че сте родени в някоя година или нещо се е случило в някоя година, ние казваме отново in. Ако искате да говорите за сезон и да кажете аз ще ходя в Турция през лятото, казваме in the summer. In the winter карам ски. Окей? През зимата карам ски. И когато искате нещо да кажете за в бъдеще,
то ще бъде in the future, в бъдещето. Така, запомнете, in се употребява за по-дълги периоди от време. Месеци, години, сезони. Продължаваме със следващата графика. И ето ви сега примерите. My birthday is in January. Няма да е on January, ми ще е in January. I was born in 1998. Аз бях родена през 98. She was born in the 90s. Окей? Тя беше родена през 90-те. Вижте как се пише 90-те. In the 90s. Окей? I was born in the 20th century. Бях роден или родена през 20 век. Тоест, ето ви периодите, ето ви периодите, големите периоди от време, в които трябва да употребявате предлога in, когато става въпрос за време. Продължаваме с следващата графика. Така, продължаваме с употребите на тези предлози за време. Казвам за време, защото ще видите как те се употребяват по различен начин също, когато става въпрос за место, за местонахождение. И сега, казва се in the morning или in the mornings, in the evenings или in the evening, in the afternoon. Ние казваме аз си мия зъбите сутринта. Аз вечерям, аз ходя на кино вечерта. Аз поспивам след обед. Те казват in, в сутринта, в вечерта, през вечерта, през след обяда. Ние мисля, че нямаме предлог, когато трябва да кажем аз поспивам след обяд. Но те казват in. In the afternoon, in the evening, in the morning. What are you doing in the morning? What do you do in the morning? Okay? What do you do in the afternoon? What do you usually eat in the evening? Okay? What do you usually do in the evening? In, когато става въпрос, сутрин, след обед, вечер, in. Но казваме също, но може също да бъде и on Friday morning. Вижте сега, няма да бъде in Friday morning, ами ще бъде on Friday morning, on Monday evening, on Saturday afternoon. Защо? Защото вече първата ни думичка е ден от седмицата, където знаем вече, че се използва предлогът on Friday. Окей? Okay? On Friday morning, on Monday evening, on Saturday afternoon. Така, продължаваме със следващата графика и да видим изреченията. What are you doing on Saturday morning? Какво правиш в събота сутринта? Do you work on Monday evenings? Работиш ли понеделник вечер? Are you usually free in the afternoon? Свободна ли си обикновено в следобедите си, през своя следобед, in the afternoon. Are you usually free in the afternoon? In the afternoon. Продължаваме с следващата графика, това ни бяха примери. Сега, разговорната реч, знаете, че в нея има доста съкращение и доста изключение и разлики с граматиката, особено в английски, а и в български е също така. Така че в разговорната чест, много често реч, в разговорната реч, много често казваме I will see you Monday. Okay? I don't work Monday mornings. Изпускаме това on. Okay? Така че ако го чуете I will see you Monday, или вие го кажете, англоговорящ човек ще ви разбере много добре за какво сте искали да кажете. А също не е и неправилно, защото се употребява. А правилното, нали, е граматически е I will see you on Monday, I don't work on Monday
mornings. Но ще го чуете, а можете да го казвате I'll see you Monday, I'll see you Saturday, I'll see you Sunday. Окей, това е изключението и в разговорната реч. Така се употребява понякога. Преминаваме към следващата графика. Сега, кога не ги използваме тези предлози? Не използваме предлозите on, at и in, когато пред думата има this, last, next, every. Окей? И ето ви примери. Какво имам предвид? We are coming to see you this Monday. А ние ще дойдем да те видим този понеделник. Тук отпред, ако трябва да употребим предлог, той ще е on Monday, нали? Но понеже имаме this или every, или next, или last, ние не употребяваме, не слагаме предлог в тези случаи. Ето ви следващият пример. We're, този вече, нали, то, ето ви в следващото изречение как не трябва да се употребява предлогът on. We're coming to see you on this Monday е грешно. Вижте, с големи букви wrong. Така не се говори на английски. Казва се We are coming to see you this Monday. А не се казва We are coming to see you on this Monday. Следващото ни изречение. I was in Paris last spring. Ако за сезонът пролет използваме предлогът in, няма да е правилно да кажем I was in Paris in last spring. Защото, когато имаме пред времето, пред определение ден, сезон или година last, every, this или next, не използваме предлози. Това го запомнете. Този понеделник, миналата пролет, ние също на български не казваме аз бях в Париж през миналата пролет. Ами казваме аз бях в Париж миналата пролет. Така и на английски. I was in Paris last spring. I was in Paris in last spring е грешно. И последно повтаряне на тази употреба. Когато имаме last, next, this, every, ние не употребяваме глаголите за време. Продължаваме с следващата графика. Още тук две употреби на in, които са също много важни и се отнасят отново за време. In a moment, in three days, in two weeks, in a few years. Какво означава това? In a moment означава in се използва когато говорим, че нещо ще бъде направено след един момент, след три дни, след две седмици, след няколко години. Значи, на български след две седмици ела да си вземеш готови са ти обувките, в английски се използва предлогът in. Ето ви първото изречение. I will help you in a minute. Ще ти помогна след секунда, след минутка. In a minute. Запомнете го. Това е много важно, защото тук има голямо разграничение, голяма разлика между предлогът, който използваме на български и предлогът, който е в английския. Ето ви следващото изречение. Your prescription will be ready in three days. Вашата рецепта ще бъде готова или изпълнена след три дни. След три дни. In three days. The doctor needs to see you in two weeks
From now, the докторът иска да те види след две седмици. Тоест, те също често казват in 2 weeks from now. Буквално преведено означава след две седмици от сега. Тоест, ако днес е понеделник, две седмици е понеделника след две седмици. Те казват, oh, in 2 weeks from now, I have to leave to Italy. Okay? Това е също много често срещан израз. Но запомнете, in се използва, когато става въпрос за време, да кажем, че нещо ще се случи след определен период от време. Ето го и последното изречение за от графиката. I will be a mechanic in a few years. Ето ви. Аз ще бъда механик след няколко години. Нали, in a few years означава след няколко години. Аз ще бъда доктор, аз ще стана това, ще направя друго, ще построя къща. Предлогът за време, който се използва на български се превежда след или период от време, след който ще се случи нещо, в английския се превежда с in. Употребява се in. И както виждате, in го използвахме с толкова много значение. В, през и след. Затова казвам, че много е важно да запомним кой предлог в кои специфични случаи се употребява. Скъпи зрители, това беше всичко от нас за днес с нашите предлози за време. Вие ни пишете на нашата Facebook страница Аз уча английски или на моят имейл nikolaya@bitelevision.com. I will see you tomorrow.